Здравейте! Здравейте! Аз съм Иван и снимам клип на една нова игра. Сафари ли се казваше, не помня. Аз съм стигнал до второ ниво и да започваме. Добре. Тук трябва да убиваме животни. Така. Много е високо. Изчакайте малко. Има ли? Тони, да. О, може да се играе и с контролер. Но. Малко ще е високо, ама куда да се прави? Извините, че е толкова високо и сигурно не ме чувате. Това е другото ми оръжие. Ваня, с слушалки ли си? Нищо няма да стане пак. Здравейте, аз съм Иван. Извинете, че чувахте едно шумене. Така, това е една игра, където трябва да убиваме животни. Така. Извинете, че е толкова високо, но... не мога да иначе как. Извинете, че е толкова високо. Така, пари. Пари. Сега няма много да говоря, защото е много шумно и нищо не разбирате сигурно. Само ще играем. Няма да говоря. Какво беше това? О, виж. Shot a cow. Shot a female. 30 seconds remain.